здравейте, твичери! Днес ще се разбере дали ще имаме нов твичер в екипа. Ще му дадем няколко задачи и ако се справи, го наемаме. Жури ще бъдеме аз и Бобката. Ще го накарам да направи няколко кутии. Пишете долу в коментарите какви кутии искате да направи. Штукарска, кефалска, пастърва, костурска или някаква друга. Първо искам да благодаря на всички вас, които кандидатствахте за тази работа, които кандидатствахте за Twitch Fishing Shop-а. Имаше много добри кадри, имаше хора с много опит в бранша, имаше мои приятели, имаше мои познати, имаше хора, които са с по 10-20 години опит точно в това, което ни трябва на нас, които си носят клиентската база със себе си и щяха да са ми от голяма полза, но концепцията ми за новия човек беше съвсем различна. Спомних си аз като си търсих работа като дизайнер в студентски град, без грам опит, просто бях скалъпил някакво портфолио без нито един реален проект, хора. Имах някакви сайтове направени, някакви визитки, някакви лога, които съм си ги правил в университета да стенирам, но без абсолютно никакъв реален опит. Пусках CV-та няколко месеца, абсолютно никакъв резултат. Никъде не взимат хора без опит. И е адски трудно, особено нали, ако нямате някакви връзки. При мен се случи последния начин, без абсолютно никакви връзки. Просто тогавашната HR-ка на Magniflex, помежду другото много добри матраци. Поздрави, Андрей, по-ще говорим за отстъпка. HR-ката хора се оказа, че е живяла в 51-ви блок студентски град много преди аз да живея там и това я направи впечатление в CV-то. Смятайте как ви избират. Съответно ми проведоха 2 или 3 интервюта и ме одобрих. И ме взеха и си бачках там 7-8 години и всичко, което съм научил за дизайн, за маркетинг, за сайтове, изобщо за всичко го дължа на тази фирма. И отчасти и за риболова, защото съм прочел един том форуми във Fishing Mania-та през това време. След като си свърша работата, разбира се. Идеята ми е следната. Търсех човек без никакъв опит, просто който има желание да се развива. И сега ще му е третото интервю пред камера, пред вас хора. Най-гадното интервю за работа ever. Но харесахме момчето, мисля, че ще се справи. Аз ще го питам него откъде е, какво е, що е, защо е кандидатствал да ви каже и на вас. И след това към екшена. Hell's Fishing и Master Fishing. Ай! Филми, Боби, сигурно ще закъснея то момчето, каза, че ще това по-рано трябва да отида да видя дали е там. Тук с нас е Преслав. Здравейте, твичери. Как се казва, ще го изпитвам. А ти къде ви дал обявата? Обявата е видях от Facebook, от пост. От поста във фейс. Така, че търсиш продавач консултант. Буквално на базик реших да си пусна CV. Стига! На базик викам да пусна. На предишната кандидатства ли? На предишната също кандидатствах, да. А кандидатствал ли си приема някъде друга? Не. За рибарски магазини? Не. При това само още в началото, като идох в София, кандидатствах в един рибарски магазин. А въобще не ти се обадиха оттам? Не ми се обадиха. Защото нямаш опит пред това. Най-вероятно точно за това. Да. Точно за това, което ви казах. Като нямате опит, абсолютно никъде не ви бръснат за слива. Без значение какви са ви уменията. Аз се конкурирах с една, дето беше дизайнерка в някакъв, примерно някакъв жълт вестник, братле, подреждаше текстчета. Аз нямах опит, моите дизайни, братле, пръскат. Не, ни те тотал щета. Обаче тя има опит. Да, тя има опит. Във връзка с вашата поръчка за штукарската кутия, само да ви кажа, че днес ще ви изпратиме и утре ще е при вас. Супер, благодаря много. И аз благодаря, чао и хубав ден ви желая. Хубаво е на вас. Така, първата задача ще е да направим штукарска кутия за 100 лева от тази, която си е поръчал клиент. Ние ще помагаме. Дет се вика шеф Силвена Ро, ще казва какви са съставките и накрая ще оцениме кутията. Най-трудно според мен е. Понеже штукар ще му е да сгуби тая кутия. Винаги се затрудняват хората в възлагането на кутии. Да не говорим, че за големите кутии, тези, които са зад нас горе, дори и ние все още не знаем коя част за къде. Аз съм ги направил така 3D-ден модул, понеже не снимахме първия образец и всеки път ги правим различно. За нея 15 минути. Бобка, засичай таймер. Газ! Давай. Да, видиме сега с гъването. Като най-важното е кутията да не е под 100 лева, но да не е и 120. Трябва да е малко над 100. Ако направиш 100-0-0, не е. Това е най-трудно. На Коледа вече ги правим с затворени очи, като джуджета сме тук. Няма време. Няма време. Да, почва да стримам. Да, штукарската кутия. Взимаш си чинията и си слагаш продуктите. Кой търпи да се директно от скъп. Това е него. Силиконни тук си дълбокото, ще трябва да проверяваш в сайта. Да са им сложили цените. По-скоро от новите канибали по-добре, защото хората повече ги харесват. Точно от тези са. От
питаш е... Даже... Това са такива, които ти си ползвал и си хващал на тях. Да. Бих сложил максимум нещо от сорта на 7-8 до 10 грама. Максимум джигова. Да. LF50 е куката. Силикона трябва да е. Да, ще ти подскажа. 3,20. Не, Бобка, колко е силикон? Кой е силикон? Канибал крафт. 3,40. Щяхме се увътри. Даже възможно и някой по-голям. Защото все пак трябва да е таргет и малки и големи штуки. Да, ти може да му сложиш и различна дълбочина. Смисъл и... Бобка, имаме ли време? Още 10 минути. Мисля, че цъфта е доста хубав. Аз съм, че съм ползвал продавеца. И в резултат. Идеално. Сега сме на 58,60 и силикона е... Няма ти подсказват. Той не знае толкова. Трябва да го видиш какъв модел е. Това отнема време. Сега сме на 62 лева и 10 стоит. Проектът реално е сравнително универсален размер и за малки и за големи штуки. Също работи, поне в мое мнение. Отличен 6! Четворка също бих сложил четворката, но петица, често казвам, по-бих избрал за по-големи штуки. Имал съм така хубава е много. 76 и 90. И е още 25 лева горе-долу. Защото някои хора харесват да имат повече примамки в кутията, други пък примерно по-готини, ама по-скъпи, както са тук. И това е, нали, и това трябва да се съобрази. В кутията за сега нямаме повърхност на примамки. Примерно това е добре, примерно като се чуеш с клиента, който си е поръчал кутия, да го питаш. Би воблери разполага, къде ще лови, тъка, за да знаеш горе-долу какво да му насложиш. Защото някой, примерно, ако му сложиш 3 воблера за по 30 лева и... Скандал! Скандал. А някои ще се изкепат. Или една. Ама твоята мамка, смъщел е хубаво. Браво, да. Сега вече почва сезона. Лято идва, лятото штуки точно отгоре се спукват. И ни останаха още 2 лева. Горе-долу. 98 и 80 си тук. Ако решиш, може да махнеш нещо, може да сложиш. Клатушка имаш ли? Добаваш. Клатушка няма. Що подсказваш? Ако искаш да слагаш клатушка, клатушкица е тук. Зависи какво ти трябва. Тук са на гелето клатушките, но те вече са по-скъпи и са такива лимитирани. Не? Са много капризни риби, особено когато не са активни, искат малко така по-малка примамка. Да. Голямата примамка понякога се случва да ги оплаши. Да, и повечето хора искат просто да ловят, а не търсят, нали, трофея на живота си и да въртят капот. Добре, добро решение. Ай сега смятай колко беше и наобратно. 93,30. Колко време има, Боби? 4 минути. Даже 3 минути. 3 минути. 3 минути. Няма време. Аз не дам 8,20 пак ти имам. Сега ще ти издам една хитрост. Е така не си би никога равното, защото така горе-долу по спомен знаеш коя примамка колко ти струва. И сега примерно ти можеш да добавиш просто тая клатушка. Реално като я сложиш, сега виж ти е 98,20. И това примерно ти е 6,90, връщаш до тук, мах 6,90 и сложиш тая, която ти е 7,90. Това си примерно един лев отгоре. Примерно можеш да варираш с силикона, сложиш два по-ефтини някакви силикона и да го докараш над 100 лева, разбираш? Според мен те разсейва тук с тия сметки и да каже, свърши времето. Минута и 40. Добре, значи ще отпаднат този силикон и ще сложим... Само ще обърчува различна сферка. От тук отдолу имаш другица, това да знаеш. Тъмна цяло ще ферим топът. Ето то е. Става плюс 2,50. Става 101,20. 101,20, перфектна цена за кутия, да. Добре, готов ли си? Готов съм. Сигурен ли си? Бобка, колко време има още? 30 секунди. Добре, ако кажеш, си готов съм. Според мен забравяш нещо. Опитай се да се сетиш. Стикер. Да! Действай бързо! Тайната са стапа! И ние ги забравяме стикерите по някой път и става проблемация. Защото все пак штукарска кутия, няма как да не сложим това. Много ясно. Готов. Бий тук на бюр. Точно на време. За 15 минути имайте предвид, хора, че кутия се прави много трудно, именно заради сметките, да помислиш какво е, а отделно и Преслав не знаеше къде се намират примамки. Като време, Бобка, аз мисля, че е успех. Добре. Те мога да объркал нещо с цените. Имаше един колега, къде прави кутия за 50 лева, аз се смятам, 70. Тя е 70, Николай! Е, аз вика, на умки сме так, видим как е брат, викам, ние 50, той си поръча кутия от 50, ние сме вътре. Вадиме примамките, които е избрал Преслав. Всичко необходимо в една штукарска кутия, точно както си трябва, както си пише по книгите, деца вика. Има примамки за дъното, за средния слой, тук пак за средния слой, за горния слой,
въртележки, клатушки и воблери. Много добър избор на силикони, добър избор на клатушка, така, която дете се вика да е скъсте, няма да ви е яд. Има луксозна примамка, понеже кутията е от 100 лева и е хубаво да има един японски воблер, дете се вика газарски. Смаштейла също е много добър. Смаштейла не знам как го смятате, там сигурно си видял цената нещо. Да. Така и много добър избор на цветове на въртележки. Една сребриста и една златиста. Двата основни цвята. С сребристата почвате рано сутрин, а през светлата част на деня и като изгрее слънцето с златистата. Доста добър избор. Лично аз на този липстър съм хващал риби. Добър е. Единственото, което мен лично ме притеснява, е, че е малко тежък. 26 грама и не знам, ако на колегата въйцата му е 10-30, не знам дали няма да дойде много. Ти казах, иначе всичко друго топ. Като забележка, може би, че имаш два Fire Tiger. Това, което правя често и аз, защото това ми е любим цвят. Иначе, аз съм окей, кутията е топ. Малко ще бъда критичен. Бабката ще е лак. Истинския гондарон. Ема не, гей са, защото реално ти имаш две въртележки. Аз бих махнал едната въртележка и бих сложил тук, поне това, което виждам, че само за един силикон има кука. Няма кука. Няма. Няма. Ще не я сложа да ви покажа. О, добре. Ще не да ви покажа, че та. Бих махнал едното, едната въртележка. Бих ги оборудвал задължително с куки, двете да са, защото в крайна сметка човека няма го караме там на водема да си маха. Идеята беше, това му се къса опашката и си слагаш нов резерв, което пак е вариант. Което е вариант, ама аз бих сложил за остатъка, бих сложил още два силикона поне. В смисъл да има разнообразие, примерно силикони, няколко повече, клатушката, пойнтер е окей, смаштер е окей за отгоре. Ако човека е начинаеш, въртележките ще му вършат най-голяма работа. Абсолютно, абсолютно. Силикона се води по-трудно. Силикона и пак това вече да говори е въпрос на бавна равномерна проводка. Да, това вече да е въпрос на избор. Да, аз поне лично така бих го направил. Да. Но като цяло, да, иначе ми харесват нещата. Екстра е кутията, човек. Добре, добре, ме харесвам и на мен. Добре, давай смятай. Twitch Fishing Box е като изкуството. Едни харесват едно, други друго. Но като цяло концепцията е да имате примамки за всички водни слоеве, така че с един бокс, дори и да нямате други примамки, да може да си стартирате. 102 кинта като стикера, нали? Той е подарък и не му се усмя. Да. 102. Идеално. Идеално. Добре, екстра. Штукарската стана бомба. Ама ти си штукар! А, не. Ето. Сега ще му направим още един тест. Кефас. Имаме ли кефас? Имаме ли кефас? Ей, не мога го фана и заклена, не. На първото интервю каза, че не е ходил за пастърва. За пастърва не съм ходил, ама при малки ще сложим. При малки ще сложим. Край! Ударени за яд. Боби, това ако ти имаме поръчване на сайта? Кефалска и пастърлова. Кефалска и пастърлова. Да. Правим още две кутии. Колко са големи? По 100 големи. Кефалска 100 и пастърва 100. Знаеш какво ще направим? Кефалска 50 и пастърва 100 и ти си добавиш за още 50. Си, защото идеята е да направим и една малка. Защото голямата е лесно, там си на богат. Лесно, там си на богат. Докато малката хем трябва да има много, тя е по-пинищи искат. Така. Малката е по-трудна. Аз им чуш, че ме по-лесна малката. Така ли? Добре, аре ще видим. Ви. Е, патия за кефалите. Бери си с коя ще почнеш. Кефалска. Добре, кефалската коя беше? Кефалска 50. Боби, колко време за кефалска 50? 5 минути. 5 минути. Айде. Преслай, служи 5 минути. 5 минути. Да. Айде, почвай. Тренирай за Коледа. Е, ти добре се ориентираш. Като си има предвид, че не си идвал и в магазина. Ще сложим от екскаваторчето. Да, то е реално не е най-евтината примамка, но пък е резултатна примамка. Много, много хора наистина я харесват и много хора ловят на нея. Въртележки търсим. Въртележка бих сложил лично аз като по-така универсална единица. Единица не виждам. Като цяло и двойката, също заклени, двойката става за кефала. По-правилно да се скажа. И двойката е много добра. Лично аз имам успехи. Цвета Fire Tiger. Good choice! Цвета Fire Tiger работи и за щуки. Малките щуки също ще налитат много на тази пресна. И още една ще сложим. И то от по-златиста. По-скоро трябва да имаме и нещо сега за когато са неактивни кефалите. Нещо или повърхност, или силикон. Някакво от сорта на мефа. За сега 29,50. Имаме три примамки в пакета. Браво, за колко? 29,50.
Мейфлайчетата са доста добър избор за неактивни кефали, когато бе студено времето също, защото те главно лятото са много по повърхността. Но също и лятото, между другото, Mayfly лятото работи точно на повърхността, много добре. Без отъжнение. Особено тези без отъжнение, точно така. Бих сложил по-скоро обаче червените. Червените са доста хубави цвят, поред мен. 39 и 40 с 4 приманки. PowerTail между другото също много работи за клен. Хващал съм. Но PowerTail, понеже е малко по-така скъпа приманка, ще го пропусна за сега. Мога да ти дам жокер. Хващал ли си кефал на клатушка? Хващал съм, поне един. Ама кой е съд? Цвят за кефал. Кефал много обича зелено между другото. Поне по допит. Виж, че са добър кефалски цвят. Сега ще сметнем и ще видим колко стават. 48 и 10. И точно те са ми избори. И става 51 лева и 10 стотинки. Добре, да оценяваме кутията. Така. Колко време, Боби? Друго нещо да не забравяме. Ей, точно да. 5 минути, точно 5 минути. Е, стига, даже... Минус 5 точно. Това е реален, това е реален. Така. Сега оценяваме кефалската кутия. Боби ще е лошото чинге. Аз от сега знам какво ще кажа. Приям Боби. Добър избор с въртележките. Аз съм за да се слагат по две въртележки, защото въртележката си е основно оръжие за кефал. Аз бих предпочел черен, тъмен, зелен, но той вече е сложил зелено, да има разнообразие, също добре. И това е много добър избор на, много добър избор на клатушка за кефал хора. Постига се далечен кастинг, има добра игра. И другото, което е, нали, да изглежда пълна, защото за 50 лева буквално може да сложите два воблера и едни силикони и да изглежда празна. Тук, нали, за 50 лева си имате материал. 51,10, доста добра цена. Което е добре. Нали, без стикера, стикера става 54, да, но стикера е подарък. Да. Но аз бих сложил повече клатушки. Ти подскажа ли нещо за критика? Да, бе, и със цените. Със цените? Със цените, което, което няма да ти хареса, защото после трябва да слагаш на продукта. После ще лепиш цени. После само ще има. Да. Иначе топ. Добре, супер. Добре. Колко време? Дай си 15 минути за кутия, братле, е предоволно. Мисля, той направи кефалската за 5, братле, което е за първи път прави кутия. Ти не я правиш така в начало. Еми добре. Колко време? 15 минути. 15. Много е. 7 минути. 7 минути ми да. Добре, взимаме си кутията, така. Ме е насам. Здравото пилна. Много добра приемка за пастирова. Мой избор личен. Цял златист. С черна гърба. Здравото пилна 24, колко беше той? 24,90. 24,95 даже. Ага. Друга приемка, която бих сложил в пастирова кутия. Lucky Pointer, много много прилична приманчица за пастърва. Поне аз като човек, който само от клипове знае за пастърви. И зеленичко този път. Добре, този ще е. Много клипове на Twitch Fishing си гледал. Така, 51 лева и 35 стотинки. Вече е време да минем на по-ефтините и бюджетни приманки. Да. Все пак трябва да изглежда пълна кутията. Минаваме на клатушки. Клатушки задължително, това е арсенал на... Задължително на арсенал на всеки пастърваки. Пастървата, знам между другото, че обича розов цвят. Поне от клипове. Да, и канката е пристрастна към розово. Точно, да. Така че тази клатушка на Nostream, Felix, мисля, че е добър избор в случая. С розово и бяло разцветка. Дори бих добавил още една клатушка, обаче е малко по-различна разцветка. Ето тази. С розово, зелено и черно. Много го харесва този цвят, защото го няма в никога друга и много го взимат. Тук на цели шестици. Да, 68-75 сме в момента. Към въртележки трябва да се насочим отново. На там. Но въртележка по-скоро само една бих добавил и бих добавил повече пастървови силикони. Като цяло за пастърва, добър силикон, добри силикони са много на фиш. Блякахме. Бих добавил единичката. 3 грама като този, той е 15 лева. 83,75. Бих прочел размер единица за пастърва. Проблема на единицата, сега ще ти кажа, защото нямаме единица. Единицата на Savage Gear не се развърта хубаво.
И заради това взимаме от две нагоре, защото на единицата някой просто не се развърта добре. Двойка размер също ти е окей за пастърва, тук вече имаш такива по-фини за малки пастърва. Да. По-скоро бих сложил тунези там, защото все пак повече напълни кутията ще е по-пълна. Да. Примерно човек е скъса, може да си замени. Аз с тия съм хващал и... Ние съм хващали 30 см пастърви и 70 см пастърви. За цвят бих избрал лично аз този за пастървата. Да, това е добър. Мисля, че е стабилен цвят. 90 лева и 25 сотинки. Сега към 11 лева бихме могли да добавим още нещо. Колко време имам? Еми... Минута и 20. Много лошо. Аз бих побързал малко. 4 минути, 15 минути, 7. А, да, той верен, че така 7 минути. Е, как е, що се гърти, чето времето на половина, бе, брат. Да, те са лайтери за платени. За пастър, освен Mayfly, че още не да сложим. Да, взимам ги. Mayfly е окей. Взимам ги. По-скоро черния, защото реално по реките има повечето облечки, премари и така нататък са черни. Няма време! Правото ли си? Почти. Добре, слагаме черен Mayfly и смятаме 9-1. Плюс 9-1 да са. 100 лева и 15. Ей, цар! 100 лева и 15 стотинки, плюс 3 лева стикер. Не го разсей, защото има още малко време. Добре. И слагаме един стикер, подаръче. Ето той е. Добре. Балканка. Курс. 7 минути. Е, стига, бе, браво. 7 минути една, 7 добре, минути. Добре. Добре, ето я пастървата кутия. Направя за 7 минути, като си има предвид, че не си ходил за пастърва, нали? Да, никога не е ходил за пастърва, момчето. Да, първа ще ходи. Това ще се промени, да, тук. Дед се вика, още е, сега ще идеме за пастърва на Вирч. Да си хванеш първата пастърва в Twitch Fishing ръката. Това също изпитание. Носи бонус точки. Носи, да, пастър. Да хванеш бодени пастърви. Така, това е за трофейни пастърви. Аз съм го ползвал за трофейни пастърви и съм хванал, наистина хората се бъркат, защото това не е типично пастърва при мамка. Не. Аз ловя с него, но ловя с него главно трофейни риби. Като търся трофейни риби, го ползвам този, 65-цата. И е за по-дълбоки места. Значи, ако е за огоста, е окей. Ако е за огоста, е окей, при пусната вода, това много важи. Но ако търсиш големи риби, нали, не бих го сложил, освен ако човека не каже, че търси само трофейни риби. Много добър избор на клатушки, много добър избор на въртележка, тук ще ти оставя на тебе. Също много добър избор, пак за едри риби, но го взимат и дребни. Също и на това съм хващал дребни, но не е типично, това е доста добър избор. Трол тюна също. Следи. Това е хевилейта. Хевилейта, който е. Да, а ние го сметнахме. Вие го сметнахте 24,95. И колко стават? 3 лева и 5 стотинки отгоре става кутията. 3 лева и 5 стотинки отгоре, което също не е лошо. 103 лева и 20 стотинки става. Което за клиента е идеално. Което за клиента е идеално. Един, който да е потъващ и да държи на течение, другия, който да гази по-наплитко. Което за мен е много важно, защото аз предпочитам много на воблери да ловя. Другото, дето е, трябва да имаш един, който ти е за силно течение. Ето, както метеорът ти реже течението, също става и за това. И да имаш, приема, някакво съспендинг. Приема, бобката предпочита тоя. Или хъмбека също. Аз предпочитам хъмбека, понеже той държи и в слабо течение, и има постоянна проводка. И горе-долу това ти е концепцията, нали, на воблерите за пастъровата кутия. Да имаш един за силно течение, да имаш един за постоянна проводка. Като имаме предвид, че за първи път прави кутии, за първи път правиш пастърва кутия, ти не си пастърва джия. По 10 обалната, аз лично му давам 9 от 10. За супер кратко време, бобката му спира времето, намалява му времето, но това действително случва ни се и на нас да се въртиме по повече време, докато не може да си нагласим кутията. Е, така е, така е. И тебе да те сложат. Пак може да... Да, стрес тест. Това е като правене на изкуството кутията. Като цяло оценка за... Не, на мене ми харесва като цяло избора на примамки. Както казах, би ги сменил само двата, иначе тези си остават. А другите кутии, топ? Да. Добре са. Предвид факта, че не е правило пастърова кутия и не ходи за пастърви. Да, това трябва да вземе. Да, и предвид,
факта, че влиза за втори път в магазин. За втори път в магазин и не знае кое къде. А, ти каква оценка би дал, като вземеш предвид факт? Бих сложил осмица. Още ми се малко повече. Това е висока осмица, да не кажа седмица, ай ще кажа осмица. Това е, хора, вече имаме нов член на Twitch Fishing екипа. Това е Преслав, ще се запознавате с него и в бъдещи клипа. Наеци! А сега трябва да ходи да фане риба. Носи рибу лова в душата.